Отново сме в студиото на Ръба. Предаването продължава с един материал на Наталия Габарева. Листата на коалиция КОД за европейските избори беше благословена в Рилският манастир. Първите шестима в общата евролиста на партиите НДСВ, Обединена България и Социал-демократическа партия бяха приети лично от негово преосвещенство, Адрианополският епископ Евлогий Вище. Доктор Първанова, благословията на игумена на Рилския манастир и номер 17 в интегралната бюлетина. Това е от днес. Ще ви донесе ли успех на изборите? Вярвам, че ще ни донесе, защото в своята благословия игумена ни каза да се предпазим от изкушението на личните интереси, да смирим душите си, да си спомним вярата и силния патриотизъм, съпричастност към българщината на повече от 2000 години усилия на народа ни, за да дадем път на младите, защото те ще направят бъдещето на страната ни. Така че аз с такава силна благословия и с листа, която е предимно от млади хора, се надявам наистина да направим крачка към различна политика. Политика, която не е свързана с скандали, с противопоставения, с конфликти, с агресия, а политика, която е от хората за хората. Кое беше основното при подбора на хората в листата? Основното беше да са млади, да са с много енергия, с много лични интереси за разширяване и разгръщане на европейския модел, надхвърляш интересите на бизнеса, а по-скоро ориентиран към развитие в политики, които са за самите хора. И хора, които имат образование, гарантиращо добро познание за управление. В тази листа общия брой на бакалавърски, магистърски степени, докторантури и специализации за 17 души 42 броя. Средната възраст е 37 години и сме се надявали, че с тях ще продължим и след изборите, защото е много важно не само в едни избори да участват млади хора, но да се реализират и в местна, и в централна власт, и в българския парламент. Реално, на каква основа ще изградите от тук на сетне предизборната си кампания? Официалният старт е след по-малко от 2 дни. Със сигурност ще говорим за европейски политики и няма да се занимаваме с задкулисия персонални нападки. Ще се опитаме да говорим за това как българските евродепутати не само трябва да защитават националния интерес, но и от опита, който имат в България, от проблемите на българските граждани, ще направят принос към европейските политики, европейското законодателство. Тоест неща, които досега не е имало възможност да се работи по тях, защото в Европа европейския модел не ги е обхващал. Договора за членство в Европейския съюз не ги е засягал. Теми, свързани с здравеопазване, с образование, с социална политика, с интересите на децата, на майките и така нататък. Това са неща, които до сега не е можело да се прави по тях законодателство. Също така, кампанията ни ще бъде много динамична. В никакъв случай няма да се занимаваме с плакати, не само защото те замърсяват околната среда, но и производството им води до изсичане на гори. Ще работим във Фейсбук и в Твитър, в социалните мрежи. Ще обръщаме своите послания към младите активни хора. И се надяваме това да направи впечатление и да получим доверие. Какви са очакванията ви от изборите? Очакванията са ни България да има евродепутати след 25 май, които да са с достатъчно висока компетентност и репутация, за да могат да работят в интерес на България, да защитят този интерес и да около себе си да съберат достатъчно подкрепа,
защото сме само 17 евродепутата. Ако не съберем такава подкрепа и от останалите страни, от всички парламентарни групи, трудно бихме могли да защитим националния интерес. Аз мисля, че българските граждани нямат по-различни интереси от средно от останалите европейски граждани. Всички искаме да няма младежка безработица, да има повече предприемачество сред младите хора, да се отпусне финансов ресурс за женско предприемачество, да има по-добър достъп до качествени медицински услуги, да има защита на децата ни, да има свободен интернет. Ето това са нещата и още много други неща, които бихме искали, и се надявам да депутатите ни да бъдат на ниво, за да могат да го постигнат. А вие като коалиция, каква цел си поставяте? Колко места? Мисля, че това е много така, персонална амбиция би било да казваме колко места. За нас важното е кои интереси на България, как биха могли да бъдат развити в европейски политики. Не просто защитени, а развити в политика, която занапред ще продължи да действа и за 500 милиона граждани. Госпожо Раева, ако вземем за отправна точка днешното събитие, защо решихте, че листата се нуждае от благословия? Всичко в момента в тази държава се нуждае от благословия, така както и историята ни го е доказвала, това, че вярата е тази, която е спасявала народа ни в всичките най-тежки моменти, през които сме минали. Вярата е онова, което трябва да се събуди в хората, вярата е онова, което ще обедини хората, вярата е онова, което ще събуди любовта в хората, нещо, от което имаме безкрайно много нужда. И вярата ще е онова, което ще накара хората да погледнат към политиците, политиката по друг начин. А коалиция КОД и това, което ние се опитваме да направим на тези избори, искахме да бъде благословено тук, в тази велика рилска обител, в която наистина във вековете е успяла да се съхрани българщината и българската вяра, за да можем да достигнем до максимален брой граждани в България, да разберат каква е нашата цел. Целта е наистина българите да разберат, че те трябва да имат отношение към предстоящите европейски избори, че те трябва да знаят, че Европейският парламент, който ще трябва да бъде направен благодарение на всички избори, които предстоят в този момент, са безкрайно важни за всяка една държава и за политиката на една държава. Българите трябва да разберат, че те са европейски граждани, но до тях трябва да стигне информацията какви са техните права и задължения от това, че те са европейски граждани. Това, което лично аз смятам, е, че като един голям проблем е, че българите нямат достатъчна информация за това доколко Европейския парламент спомага за подобряването на техния живот. Ако те имат една много по-добра информация за нещата, те ще имат друго отношение и друга ангажираност към предстоящите избори. Предполагам, вече е достигнала до вас информацията, че жребият в ЦИК ви отреди 17-то място в интегралната бюлетина. Това щастливо число ли е? Да се надяваме, че е щастливо. Аз мисля, че не е толкова важно какво е числото. Важно е как ние ще успееме да стигнем до хората с нашите послания, с нашите желания, с нашата програма, с нашите искания и с това какво бихме направили ние, отивайки в Европейския парламент, за нашите граждани и най-важното е за нашата страна. Искаме България наистина да бъде равностоен член, равноправен, истински. Българите да се чувстват истински граждани. Това, което говорих преди малко, не е достатъчно това, че само ние говориме, че сме членове на Европейския съюз и сме европейска държава. Ние трябва да заживееме като такива. Трябва да се чувстваме уютно в страната си, като европейци. Така че предстои една много сериозна работа, много срещи в много градове, една тежка програма, която смятам, че така ще изпълниме с огромно желание. Желание е да се докоснеме до сърцата и умовете на хората и да ги убедиме, че това са едни много важни избори и че те трябва да излязат, да гласуват, да повярват, да се обединим, за да подобриме живота си и да направим така, че да се чувстваме щастливи, да живеем в България и да се наричаме европейци и европейска държава.
Вече по-малко от 2 дни остават до официалния старт на предизборната кампания. Готови ли сте и страхувате ли се, че може да бъдат направени някакви опити за черен пиар? Ами, знаете ли, аз си мисля вече, че черния пиар толкова избледня, че той много трудно вече може да бъде черен. Не се страхувам. Абсолютно готови сме за предизборната кампания. Уверени сме в това, което ще носят нашите послания, защото то е онова, което желаят българските граждани. Не се страхувам, защото смятам, че хората толкова много, им дойде на хората от това разединяване на нацията, от този черен пиар, както вие го нарекахте, от тези компромати, от бягане от основната тема, от отговорната тема, насочване вниманието на хората не там, където трябва ние, тези, които се занимават с политика или които имат ангажираността до момента или от този момент нататък да се грижат за това как се провеждат политиките на българската държава, да занимават хората с неща, които аз мисля, че вече българина все по-трудно може да бъде привлечено вниманието му към черния пиар, към компромата. Дори, знаете ли, вярвам, че това понякога има и обратен ефект. Така че нас това не ни интересува. Нас ни интересува нашата кампания да бъде така, да достигне максимално до нашите избиратели. Вярваме, че ще има коректност от страна на медиите. Вярваме, че ще си свършим работата както трябва, за да можем да ангажираме българите, да ги извадим от вкъщите и да отират до урните и да гласуват за собственото си бъдеще, на своите деца, на страната си. А аз съм сигурна, че коалиция КОД точно ще бъде обединение на техните желания, интереси и всичко, което те имат като необходимост. Кои от качествата, които сте развивали в годините на спортната си кариера, сега са ви най-полезни, когато вече сте начинаещ политик? Всички. Дисциплина, отговорност, сила, устойчивост, уважение към съперника, нещо, което няма нито един политик в България. Аз дори смятам, че притежавам качества, които на тях им липсват. И в този смисъл така имам превес в битката. В спорта от дете те учат да отидеш и да стиснеш ръката на победителя, да признаеш силните качества на победителя и да се стремиш чрез фейрплей да стигнеш до първото място. Няма как да вляза като спортист и като личност и авторитет, който съм изградила през всичките тези години в мръсната битка на българските политици. Напротив, сигурна съм, че ще бъда новото лице на българската политика и че имам абсолютните възможности и качества да защитя интересите на хората, които ще ми повярват, но основно ще защитавам интересите на България и на българските граждани. Без да ги деля на сини, червени, леви, десни. Интересите на България и на българските граждани са единни. Те са едни. И всички трябва да се бориме за тях. Аз се чувствам прекрасно и съм готова за поредната си спортна битка в живота. Аз ще я нарека така. За мен това не е политическа битка. Господин Величков, вие сте млад човек, чието име още е неизвестно така за широката публика. Разкажете малко за себе си. Казвам се Николай Величков, преподавател съм университетски, занимавам се с консултантска дейност, така имам сериозни научни интереси в областта на макроекономиката, по-точно в областта на фискалната политика и смятам, че едно от най-важните неща, които оценявам за подкрепата, която ми гласуваха тримата политически лидери, а именно, че в листата включиха мен и не само мен, има редица млади хора в листата, което е изключително важно, тъй като това дава една допълнителна мотивация на младите хора. Вижда се, че те са подкрепени, техните усилия се оценяват и на практика по този начин ние може допълнителен ентусиазъм да вдъхнем на всички млади хора за това, че техният избор е важен, да направят един информиран избор, за да могат наистина да пратят тези хора в Европейски парламент, които могат и силно ще защитават интересите им. А защо решихте, освен с научната дейност, да влезете и в политиката? Това е един от факторите, които малко споменах, че
смятам, че младите хора могат да доведат до съществени и необходими промени в страната, които промени силно желаем и които смятам, че ще бъдат подкрепени от всички млади хора. България е страна с сериозни финансови и икономически проблеми. Как трябва да се развива страната ни в тази насока? Един от факторите е именно подкрепа на човешки капитал по линия на млади, образовани хора, да се залегне на образованието, за да могат младите хора не само да учат, но да намерят реализация и тези тяхни знания да бъдат използвани в рамките на интересите на страната ни. Вие имате сериозен научен потенциал и вероятно сте имали избор между НДСВ и други политически партии. Защо именно коалиция КОД? Коалиция КОД, която коалиция е от трите политически партии, освен НДСВ, Обединена България и Социал-демократическата партия. Като член на Обединена България, още в началото на нейното създаване многократно сме заявявали, включително и аз, че ще работим за обединение. За обединение в името на националните интереси. И затова смятам, че успяхме да пренебрегнем чисто партийните си тесни интереси, за да може да се обединим в подкрепата на личности, които могат да спомогнат за това да представят страната ни достойно. Каква роля виждате за себе си евентуално в Брюксел? Ролята ми в Брюксел, първо ние гледаме доста реалистично на възможностите за реализиране на мандати. И преди всичко ние сме в листата да подкрепиме госпожа Антония Първанова като водач на листата, като човек доказал се в Брюксел, като човек, който е доказал, че може да работи и като човек, който не само, че е признат сред нас в страната ни, но и е признат на европейската сцена. Политиката винаги има място за млади и динамични хора, защото в последно време, така, особено в България, политика на листа на мръсна дума и стратегията на повечето партии и политици е, може би така, да компрометират съперниците си. И аз мисля, че това не е правната стратегия. Все пак политиката е от народа и за народа. И кой по-добре би представлявал народа от един динамичен човек, който в момента гради бъдещето на държавата и своето собствено бъдеще. Какво място виждате за себе си в Брюксел? Какво искате да направите там по-скоро? Значи аз съм представител на, както казах, на младите българи, нали, в частност на жените. Аз съм млад човек с много амбиции и не поставям граници на целите си. И аз мисля, че в политиката, нали, като част на България, липсват така млади кадри, които да изразят своите прогресивни мнения и така своите идеи с свеж поглед към нещата от политическия живот. И мисля, че мога да допринеса за темите, които ме засягат лично за живота на младите в България и в Европа. Аз така доста голяма част от живота си съм прекарала в Франция и в Испания и имам поглед над нещата, нали, друга перспектива обективна в България, нали, извън България, в България, така че мисля, че имам свежи идеи и много амбиции. А от какво се нуждае България, за да постигне стандарта, който е в страните, които ви изброихте? Нуждае се от повече активност от страна на младото поколение. Тук като че ли политиката е запазена за така хора с, как да го кажа, с авторитет, защото все пак е доста трудно да си млад човек и никой, нали, да не познава кой си, да успееш да наложиш идеите и принципите си. Мисля, че листата на партията НДСВ е доста показателна за самата същност на партията. Нали, това е една млада и динамична листа, която така приканва за открита политика и за честност
във всичко като цяло, в отношението към хората, в политиката. Общо взето мисля, че това липсва, може би, в политическия живот в България, откритост и честност. Как биде поканата да се включите в листата на КОТ? Когато ме поканиха, аз не съм се замислила. Това е ново начинание за мен и аз го приех така с отворени обятия, с много амбиции и желание. Истината е, че няма много опит в политическия живот, но пък за сметка на това съм като спортист, съм много амбициозна, имам много спортен хъс и мисля, че това е една възможност за мен и не като личност, ами да покажа, че младите хора и в частност младите жени имат място в обществения живот и в политическия живот. Такъв беше днешният 23 април през погледа на екипа на предаването на Ръба. Благодаря ви, че бяхте с нас. Желая ви хубава и спокойна вечер, дами и господа, и останете с програмата на Канал 3.